Тувлаците са специфична българска етнографска група, населяваща северозападните планински и предбалкански райони от двете страни на границата с Сърбия. Живеят в Чипровско, Белоградчишко, Берковско, както и в граничните райони в Сърбия. Те говорят на така наречения тувлашки диалект, който спада към преходните говори. В него няма падежи и е важна част от българското наследство. Тувлаците, живеещи в Чипровци, са католици и през 1688 г. вдигат известното Чипровско въстание, като голяма част от тях се изселват в Банат след потушаването му. Тази българска група е съхранила огромна част от своя говор и бит почти непокътнати. Според народната носия, която носят тувлаците, още са наричани белодрешковци, заради белия цвят на дрехите им, обшити с черни гайтани. Според личните проучвания на Анюта Каменова-Бувин, освен че черните гайтани по дрехите се смятат за характерни за тувлаците, друг такъв маркер са черните върви на опинците. Освен с белите беневеци, тувлакът се отличава с късо доранче, везана и шита кошуля с черен калпак, а момите са с дълги плитки отзад. Женската носия е сукманена и двупрестилчена, свирят с дудук, цафара, двоянка, гайда, кавал, което е познато и на тувлаците от Сърбия. Народните танци в Северозапада специалистите намират за най-старинни. Тувлаците играят със ситно пружиниране с рамене и крака. Те са важна част от българския народ и е важно да съхраним старинният им език и култура. Благодаря ви за гледането и очаквайте следващото видео, което ще е за българската етнографска група Рупци.